Чувствате се стресирани, но не сте сигурни дали е настъпил момента да потърсите помощ. Ще ви кажа, настъпил е. В момента, в който се почувствате стресирани, потърсете помощ. Дали ще е от психолог, дали ще е от психиатър, дали ще е от доктор, потърсете помощ. Защото въпросът е не е дали да потърся помощ или не. Въпросът е искам ли да увредя повече здравето си или по-малко. Отлагането на търсене на помощ ще увреди вашето здраве, защото, както казах, стреса не е шега. А ако потърсите помощ веднага, това ще съхрани в максимална степен вашето здраве. Почувствате ли симптомите на стреса? Безсъние, главоболие, напрегнатост, тревожност, липса на енергия? Потърсете квалифицирана помощ. Задължително. Защото здравето е най-важното нещо, което имаме, а стресът може да бъде пагубен за нашето здраве. Така че, ако решите, може да се свържете с мен, няма да откажа помощ на никой. Аз съм тук, за да ви помогна. Благодаря ви, успешен ден!